Здравейте! Днес сме дошли тук да побъртим малко по един прекрасен южен склон на Стара планина в 1:30 след обяд. И що го правим ли? Що го правим, защото сме тъпи. Но да ви разкажа все пак какво сме тръгнали да правим. Тръгнали сме днес от село Тъжа и ще се качим до хижа Мандрата, където ще оставаме да спиме. И на другия ден ще атакуваме масива Триглав, да му изредиме всичките 4 върха на този Триглав. И после се пуснем към хижа Соколна, където накрая за десерт трябва да има някаква зверски яка пътека. Така че тия усилия ги хвърляме днеска, се предполага, че не са на празно. Така че да видиме. Трябва да ни очаква яко приключение. А днеска все пак ще има някакви готини гледчици. Няма да е съвсем без нищо карането. И гледка след 3, 2, 1. Бам! Бати якото. Снимам от ръка. Бати якото, къде близкото пръскало. Чакай, може ли да зумнем това? Чакай, аз се сетих, мога го снимам и с телефона. И така да зумнем малко повечко. Пада. Много е готин. Много яка дъгичка се образува тук от пръските. Ето и тук също. Не съм сигурен колко добре се хваща с телефона обаче, но на живо е доста ярка. Дори само заради тази гледка си заслужава бъхтенето до тук с колелото. Ако ще да е просто в XC формат. Елати яка е кефе в тази жега. Да долаш тук под пръските и да се осъжиш. Гледка става водопада пред мен. А отгоре взе духа вятъра се излива някъде в страни от мен. Елати якото. Още една малко по-различна гледна точка към водопада. Тук малко по-добре се вижда горната част. Закусихме тук на хижа Мандрата. Кара още няколко пияса в гумите да помогне нагоре по баира. И се насочваме там някъде надгоре към Триглав, откъдето вече ще почне истинското каране надолу. Да, ние не. Малкото читав път за каране нагоре към Триглав. Дето да е някакъв щогоден разбит път. Защото повечето е едни отвратителни камъни, дето се търкалят и ти спъват целия устрем. Ако сета по-нагоре може да снимам малко как изглежда пътя в голямата си цялост. Ето такъв гаден сурляк всъщност представлява в голямата си част пътя за Триглав. И е отвратително да караш по него, защото ти убива цялото усилие. Това може би с някоя електричка на турбо няма да има драма. Иначе е отвратително. Избутахме го до малкия кадемлия. Решихме, че големия, дето е там зад далечата, ще го скипнем, защото много бутиково нещо взе частта на това каране. И така сега ще спреме тук да хапнем. И почваме да дъниме там в тази посока към Пиргус и Изли връх.
О, настъпи часът на истината. Триглав и карамел! Това се караше, ама аз спрях в неподходящия момент. Там отдясно леко май се караше. Триглав и карамел! Що насрах, бе? Батне. Нещо... Бати малкия десен завой на страх, не знам защо. След цялото това бута нещо резко дойде пускането. Нямаше време да загрееме. Не можах да хвана тук десния завой. Карай през просото. Тук пак почва бутиковото. Кефа? Да, ама. Ще е това. Това не искам да го гледам. Искам само да гледам нещо, което го пуснахме за 1 минута. И сега също нещо го бъхтим за 20 минути. Силен старт обаче. Пътеката тръгва право надолу. Подозирам, че след това ще е. О, да. Твърде вероятно целият ден да е така. Абе, ще го оцелеем, бе. Ще го избутаме надолу по един или друг начин. Дясната май е малко по-добре. По-добре. Аре, няма казвам какво. Аре, още малко бутана и сме на Пиргос. Хайде, стигнахме и Пиргос. И ни остана само това баирче от среща ляво от зли връх да издрапаме. И оттам вече би трябвало да са само гледки и спускане. Are you ready? За поредната порция рок-н-рол. Малко изсекахме тук. Сеч, бе, сеч да има! Такъв кембър на тревата. Не се усеща много къде има сцепление.
О, мале. Това коловозче как ще ме метне хубаво. Ебат яките скалички. И ебат и стръмното бариче направо. Направо ми... Къде беше термина? Направо ми тригърва PTSD-то. Къде се така как бутахме и носахме по него преди 2 години. Умора, да. Друго си я почнеш свеж да караш, друго е след 3 часа и половина бутане да почнеш да караш. Айде. Да го шускаме и я се приключва после с това бутане. Уу! О, яко. Найс. Е, това е много мразно сега. Ама поне е финално. Надявам се, че е финално. Взема съблека, че се опотиме нагоре. Не искам да ти казвам, сега ще видиш, ама сега ще видиш. Няма как. Трябва да смине в режим носене, защото БР разправя много резко нагоре и с бута не става изморително. Така по-малко енергия гори им чувство. Изнесохме го. One hour later. Какво беше на Боровец? Много хубава идея. Трябваше да си отиваме там с лифчето, се повозиме на лифта, покараме малко. Еба ти Зора. Тук в принципе наляво май беше някакво якичко. Чакай да видим. Охо. Охо. Какво ни чака? Човек, какво ни чака надолу? Така, сега да почна да зумвам, да покажа какво ни очаква. Принципно някъде тук, това е Тана степе с тая флана, някъде трябва да го заобиколиме. Тук по това билце, не това отзад скалите, това с тревичката. И някъде над тия скали трябва да се мушнеме.
Там ще има един склис част, където ще поносим, ама след това, това билце някъде ни чака май. И някъде там надолу по това. Готов? Ама давай! Нали така беше? Не, ама давай. Ого, тук пътеката сви надясно. Аре бе, дай надясно, сви надясно. Така. Така. Защо не сви тук надясно? Абе, странно си е, бе. Майко, обаче гледката каква е. Курудере. Чакай, извада пак телефона да зумна малко. Ева си красотата. Тия скали изглеждат скандални. И някъде и тук на тях трябва да минем ние. Побоя продължава. Аз не мога потегля толкова стръмно. Тук дали мога да си измисля някаква серпентинка. Да не карам баш право надолу. Да, има някакви серпентинки. А някой трябва да мога да ги вземе. Серпендуро, къде си, Серпендуро? Къде замина цялата тая увереност и умения, Серпендуро? Малко сеч, ама нали сме надолу. Що годи по пътеката вървиме. %100% караемо! Топ! Не сме загрели адекватното, резко тръгна стръмно надолу. Ама сега ще му свикнем. Имаше две големи дупки. Тук ще изсечеме. Финално направо пускам спирачките за момент. После пак ги пипаме, защото ни фаща страх. Малко болдърчета. Малко война. И това свърши стръмното. Значи тук какви гледки има. Найс. Найс.
Сега обаче загледах към тъна степе. Не очаква ей това ръбче. Изглежда игриво и то. Тук. Чакай, тук гледките. Гледките! За гледките го правиме. Трябва да ти е малко по-надолу, па да ми се ходи по-надолу. По-леко върви от нагоре. Да. Само Тук в това отношение да може да се оплачеме. може да е изморително, но върви по-леко. Тук какви гледки има. Гледки! Ау! Ева си дерето. Дами и господа, на вашето внимание Корудере. Добре, фърлихме по някаква снимка за стравата и да продължаваме надолу. Само надолу! В принцип, май трябваше вляво по колците, ама... Чакай, тук какво става? Тук има някакво дере. Отляво. Това е към... това е към хижа Мазалата. Тук имаше една пътечка. Дет спуска долу в дерето при мечките и после се качва нагоре. На серпентини май трябва да слезнем. Ама естествено ще ги сека, защото съм номер 2 аграр в групата Дънине. Майко, тук беше на косъм от човката. Тук има някакви въжета. Леле, къде отиваме? Подсичането на това е там през въжето, демек без подсичане. Не, има. Долу ми струва, че има нещо подсичащо, ама... Фрирайд!
Ух, с тия дупки! И са тия дупки! Изгубих равновесие точно преди да гмурна. Иначе това се караше. Може да стъпа на педала. Оправдания, защото не можеш. Вече твърдо не. Едното, което гледах на карта е там от премката хваща първоначално право надолу и след това почва да се сече само хоризонтално. Тук накъде бе? Място се зачуваме да караме. Ето тук сега да имаш едно джинче. Майко! Аз искам ментичка с спрайт. Може и ментичка с спрайт. Едно лимонче и много лед. И лимонче и много лед, да. Продължаваме с приключението. Триглав и карамел. Какво е това бе? Какво е това бе? Какво е това въже тук бе? Майко, тук потенциалът за човки е огромен. Това не се вижда отгоре, ама е тук много рязко гмурка. И как за на спирачките ще има такова красиво кълбо напред и после колелото не мога да стигна долу в дерето. Трябваше или отляво, или отдясно. Аз как се нацепих баш по средата. Хубавото е, че видях пътеката и това е подсичата пътека. И изглежда, що годе читава. Може да не се кара през цялото време, защото е тестичка, ама изглежда окей на пръв поглед. По-добре да го качим. Чакай, всъщност, верно ли тук слиза яве GPS, да не сбъркам? Айде! Джеронимо! Там виждам нещо като пътека. Май малко по-рано хванахме надолу, ама
се тая. Фрирайд да има. All Mountain. А не, това не е пътека. А не, ето е пътеката. Ето е пътеката. Ето е информационната табела. Имало е информационна табела. Да, полегнала е малко, спи се. Сега, информационната табела. Значи коя от двете, горната, долната? Оп! Ех, мама ти камък. Гледа, че по-спознахме. А тук изглежда бъде сериозно. GPS рече, че баш маркираната пътека е тая, дето е долу на 5 метра под нас. Така че ще отидем. Добре. Ще отидем, не я си я хванеме. Бре. Корен квадратен от хвойна. Ако ми изнада тази дупка. И до тук беше карането. Стара изпита метод. Къде пропаднах? Къде пропаднах? Па си напълниха ми се обувките с иглички от тази хвойна. Тук даже е маркировка. Така че сме оцелили правилния път. Да видим, че също с наливане тук. И тук също има потенциално вода. Аз тук не мога бръкна, бе. Чак ще мога на извор дълбок, не мога бръкна в него. О, тук даже има бая повече. Тече. Няма какво стане. Тя е кристална. Добре, това беше много добре. Признавам се. Да. Тук оцелихме шестица от тотото. А само му сложиме електролитчета. Така, химик. Дина малко. Заболя.
Не губи равновесие, бе. Така е. Животно. Ендуро. И не е повече сила. Майко. Ева си дерето. Стихме някакви сили от бутането на това степема. И тук гърмиме някакви малко. Ще има. А поне гледките са по-яки от тук май. Го видим колко е караемо тук. Нагоре, бе. Що нагоре, бе? Дай надолу или поне да е равно. Карамел! Сега къде снашихме? Да, фак къде снашихме! Това не е пътеката надолу! Майко, ето. Там ние трябва да ги пресечеме. Ей, тука. Ей, по този срит. Чакай да. Ей, по този рит трябва да се спуснем някакси надолу. Помня, че някъде имаше някакво женце. Как ще го бутаме оттам, идея си нямам, ще видим след малко. Така, че май все пак ще трябва да издрапим горе до колците. Че надолу дере с каманак. Да, това няма много посечеме. След това ще стане врачанска територия малко с този варовик. Както се казва в един велик холивудски филм, трябва да се бориш за чест, за слава, за банана! Това вятър. Може да ме отклонява от курса. Че курса? Курса може би трябва да даде концентрел. Между камъчетите. Няма нищо друго като това теглиш права черта. Аграрно! О, майко, пак бутане. Пак бутане. Ох, не. Банана!
Здравейте, кончета, стойте си там, няма да ви пречим. Тези подгониха ли ни? Или бягат от нас? Май бягат от нас. О, малкото конче. GPS-а рече, че някъде тук е имало подсична пътека. И да, ще има да потърсиме. Апа, да. Ей това мяза на подсичната пътека. Оп, оп, оп. Оп, ей я подсичната пътека. И те що катери подсичната пътека. Па трябва да бутаме. Като да... Викам, че просто реши да искаш да си починеш малко така. Майк, това как го изпуснах от кадър. Беше много смешно, защото исках да стъпа на тази страна, така ми дойде баланса. И излъж дупка. Цялата уикенд много бутиково караме. По много бутикови места. Уоу! Няма смисъл, тук вече пак закатери пътеката. Еми, тук вече ще е така грубо. Стига този крак, бе, стига този крак. И почне. Не. Не. Добре, сега май предстои най-тегави участък наистина. И тук вече се показва тази страна Кюйдере. Гледам леко отсам. Еми, тук пътеката гледам леко отсам подсича. Тук вече не става за каране, колкото и да ни се иска. Много е счупено. Тук има някакви 2 метра за каране, които ще ги изтестваме. Дай бе. Дай бе още малко. Ти трябваше. Уи! Оп, ето тук. През стълба си. През стълба си.
Но тук някакви още 20 метра караем и след това ма идва въжето. Като видим въжето, мога сега да я починем малко, да помислим над изборите в живота си. Сега още няма за кога да го мислиме. По средата на кривата круш сме ни напред ни назад. Чакай, че той напред не се знае дали има. Опля. Опля. И този завой не можахме да го вземе. Не, че мога карам надолу. От този камънак. Е, това ако бях на колелото, беше човка. Нека си майката. За малко да падне и да се надере. Ева си. Аз сега не мога да го стигна. Да, това си е пътеката. Това си е пътеката. Да, тук ти помогна с колелото, че тук е много кофти за сваляне. Аз чуя тук дали не е леко караемо. Ба, колкото да е караемо, с не мога хода. Ще я падна. Тук трябва да се придържаме към пътеката, че настрани зеят урви и пропасти. Тук си е Килиан Брон територия. Е такава напряка линия. Шус! Кого можеш? Point of no return достигнат. Нещо е, тия скачки ги минеме. И е там стигаме до гората. И малко да поизбутаме до гората. И вече оттам сме само надолу. И надявам се да е 100% караемо. Ама наистина 100% караемо. Ево се сета в коя сутрин се събудих с такъв ентусиазъм, че реших, че това кръгче трябва да го направим с байковете. Ще е било някаква изключително тъпа утрин. А така, гледай са, откъде ще минеме. Почна забавното! Стой тук и не мърдай. За севте го бутам така. Добро, пусни го. Аз тук вече го държа на спирачките. Просто в момента не знам коя предна, коя задна. Чувствай се като англичанин. Да. Добре. И на бе. Тук между другото и по въжетата може така да правим всяко толкова. Да бе. Мисля, Такава е и... сам трябва да си го бутиш. Такава е идеята, да. Тук по двама, да. Защото
Майко, какъв гигантски паяк има тук. И си е хванал муха. Спри да духаш, бе. След тази пътека аз викам да отивам да ударим Тарзановата. Там не е по-стръмно от тук. Наричаме това колоездене. Да, ако това се брои за колоездене, спокойно мога да отивам да ударим Тарзановата пътека. Чакай, че ми идват грешни мисли в главата. Че тук има краем участък. Колко е краем? Никой не знае. Много серпентинист. Това беше краемото. Както беше им предния уикенд на Белмакен, никой не ми засича тук с хронометъра, че да се пъна. Да се раздам на 110%. Ай, тук ще има гарантирана човка. Защото тук ще закачат корабели, педали. Не през скалата. Не през скалата. Ще ми се. Ще ми се да може да го взема тук това. Гледчицата. Гледчицата. Как ще снимаме? Ще снимаме дракона тук. Как е полегнал да почива. Къде пак се нашихме? С тебе, ако не се нашиме някъде. То ще е някакво готино курудереско лево. Ети курудереско лево. О, е готино. Предния път виж колко го ходихме. Там на 8-я час вече ще почне карането. 7 часа бутане и на 8-я час ще започне същинското каране. Ай, его е въженцето. Тук отляво. От тук не чувствам, че това въже са го сложили, ма на най-лекия участък. Аз не знам това въже за какво е изобщо тук. Освен за грамоотвод. If I have balls big as a moon, this is the perfect DH line. Дан. И си долу. А сега се мъча да се прибия да го бутам това. Човек, това ако няма пропаст отдолу, това е бахти яката линия да го сгазиш колелото. Ама има пропаст отдолу. Коне ще решат небетне, ще счупа рекорда да ги не закълво напред. Виж ли линията? Права черта. Като за каране ли имаш? Да. Гледай го назад в е. Нищо, спуснахме го. Така е. Чек, това ще е най-бутаемото ми видео ever. Толкова кадри с бутане. Караема пътечка. Самия този камък, откъде го сгазиме. През страта ще е кофти, отляво ще го. Пробваме го сгазиме. Охо. Що втиснах спирачките? Ще попадна в дупка, що? Обаче мисля, че избрахме най-тегавия начин да отиваме карам пътеката от Хижа Соколна надолу. Може 300 пъти да избутаме до сега.
страха, голям страх. И какво беше ли страха голямо ще бе, вече забравих. Няма капацитет да мисля вече. Само с сливенските пътеки. И така, като такива поредни прагове. И спичам. Спичам. Дръж бе, серпендуро. Майко, толкова как изпревари гумата. Това ще дебел конк ще ме набуде. Стоп, лавинна опасност. Не се отклоня от скалния ръб. Да, ще клекна. То седалката ще упре в това дърво. До такива щупани си скачваме. Как да стане на това в Кимбър? Почна карането, е бати якото. Почна карането, е бати якото. Верно, че за по 20 метра, ама 20-20, кой ти ги дава? Спеко, не бех готов. Не. Почна бутането, да. Тук даже и пейка имаме. Баците в карането. Мале, че тук беше яко. Продължаваме да бутаме. Вече е 8 час. Не, всъщност не 8. Колко? 7 часа и 16 минути само. Официален край на всяко катерене. Вече трябва да сме само и единствено надолу. И вече трябва да е 100% край му. Къде бе? Не бе, това изглежда като катерене, не, защо? Фак, катерене. Айде, хижа с околна низове. Само време, къде е пътеката?
Охо-хо-хо. Охо-хо-хо. Охо-хо-хо, стана рошево тук. Майко. Майко, тук си. Еба капаците. Нещо стора ми се, че видях гъби. Така малко има отвесче. Пътеката с Наврачанска тука. А па хижата е пред нас вече. Вижда се. Тръни. Ау! Ева ти шипката. Ау! Скъсахте ми любимото джърси. О, има сянка. Има сянка. Хижата изглежда яко изоставена. Айде остана. Финално пускане. Айде да го изкараме. Айде бе, свий бе, намери сцепление магическо мери. Сещам как ще сменям накладки, като се прибера. Само изтрайта додолу. Бобо, къде изчезна, бе? Добре. Патиов кембара.
О, чакайте. Фак. Майка му стара. О, човек. Като изгубиш равновесие на този склон и е така става. Добре, че не седнах на чепа тук. Ах, ще ти нападали дървета, бе. Чакай, че не разбрах кога тръгна толкова бързо надолу. Викам ти да не фана друга пътека. Не бе, това е пътеката. Да бе, да, знам. Тук има табелка, това си е пътеката. Тук има някакви камъчета. Да видим дали надолу ще има повече. Тук гледчицата малко. Ау, гледчицата! Как е пътеката? Супер! Нали? Направо е топ. И мен много ме радва тук. Много приятна. Майко. Мога знам на някакъв камък тук. Ниско дърво. Още едно. Викам ти, нали си по-кьоров да не фанеш да го изрежеш това дърво.
Да те зачакам тука. Тая се идва зимата да се кара. Бутангелес нагоре, кеф надолу. Че в пролетно-есенно-зимните, такова в пролетно-есенно-летните месеци. Ау! Майко, седнах си на гумата. Даже погали едни други чаркове. Направи точно бъга, така много нежничко и внимателно. Всичко наред ли? Не успях да го осучам, а за малко крака стъпих тук на завой. Просто ми трябва малко време да отмине адреналин. Споко. Аз тук май секох нещо. Тук е наляво. Бати, ронляка и сурляка. И всичко пляка. И трака. Съдържателна горска флоу пътечка с настилка тип ронляк. Сеч да има даже, ето гледай къде ще го изсечеме. Е така помежду двете пътеки. Сеч на този ронляк, бе! Пах ти едва ме дам крепа колелото, това е кът на лед. Не си вярвам на
десния крак просто. Аха. Трудно ми е да удържам. Като че ли му няма да се подуе малко после. Да. Щом стъпваш, аз си стана още много малко. Ще го слезеш. Давай. Добре. Не я отворихме тази, не я отворихме. Така, да бъдат малко плочко скалички, че им писна от това рунляк. Я чакай, тук глечица. Глечица, глечица, глечица. Какво е това, бе? Какво е това, бе? Ама е сухо. Тук е някакъв лабиринт. Става някакъв жесток лабиринт. И аз ще го изсека. Не, чакай. Не и това. Тук трябва да е. Тук трябва да е. Е доста съдържателно. Това трябва да дойме на влажна почва. За да може да се кара бързо това. Ела ти финния баланс. Ела ти чудото. Аграр и финен баланс.
отворена. За малко поднесе предницата в грешната, а задницата в грешната посока. Взехме, тук държа предницата на рохкото. Оп! Накосам. С тия пръчки. Ай, пътеката, май това пътеката. Ай, тук трябва да се кача горе. Ще успели тук така да... Трябваше лявата линия. Ще удръж до последно, я такава е. И тук мятаме. Не е добре човек да кара сам, почва нещо много се приказва. Тук долу. Тук почва да става бижу тази пътека, бе. Само малко се изчисти от клечкораци. Иде по-намокри дъждеца. Ще мине. Оп. Май това. Найс. Това беше. Добре, сега скриме колелото. Я хода помагам на Богу. Скриме, колко го скриме. Айде, взимам. Право вземи си шусна. Взимам жълти да го шусна. И те чакам долу. Много до края смисъл. Не, само се не пребия с тия шимански спирачки. Че съм отвикнал. Те имат някаква модулация. Те секстета. Да, има. Има модулация. Чакай, обаче само че очилата забрави си тура. Така. Друга си с очила. Тук не можах, пак не можах да се кача горе. Така ще се качим и тук пак не можах отляво да гмурна. Затова пак ще го направим тук. Ей, тук пак скок. Ей, тук може лоурайд. Над дървото да се вземе. И трябва да се позачисти линията. Бах, че впечатлен съм, верно. Екстетите имат модулация. Но със сигурност в момента, в който вече почва да блокират, и се усеща как не спират, пък моите продължават да хапат още дълго преди да блокират. Обаче, късичкото колелце има размер за такава горска пътечка. Много повратливо. Нищо общо с моя влак.
Даже и стои още тук. Найс! Добро е нюпръвчето. Добро е. И това беше пътеката от Соколна. Бих казал, доста яха горска пътечка. Много готин фол. Много камъна горе, бе. Яко трошляк сипе и носи малко. Така че есента, края на есента, зимата, като е по-намокрен почвичката, според мен ще е много яка пътечка. Но да, трябва да се бута от тук нагоре. Не се ходи през това, през върх Триглав. Къде през върх Кадемлия. И добре, това беше от мен. Вече съм на едно кръв. Бобо съм убеден, че някъде горе са го изяли мечките. И така. И сега ни чака няколко километра по черните пътища по слънце на 37 градуса до село Тъжа се време колата. Така че стискате палци, оцелееме във фурното. Това беше.